Здравейте хора! Днеска ще си имаме на Stranded Deep час, две толкова ще говоря с османския галош по вайба. Ти беше каза да запиша османския галош, в момента ми е супер смешно. Не, това е частоя. Само не мога да човек, онова средното за какво е, дето има иконка на инжекция и там на какво тя това е бутче. Какво си така да ги яда? Значи, вземи ножа си и почвай да цепиш. Трябва да ги пусна на земята ли? Да, и почвай да цепиш и когато ти стане дринк коканът, нали, дринк за пиене, готово. Още веднъж ги разцепи. Не, аз изядох дринк по коконат. Ох, и ми стана ган, да, научих защо да не ядеш дринк по коконат. Да, по-добре си пи от бутилката вода, тя е безкрайна. Да, трябва да ги разцепиш после какво ще разбера, защото иначе ще става силно се напил. Да. И никога не... не... Да си показател, где? Ока, всичко вече ми е на макс. Ма все пак ще си взема кокоси. Нали имаш едни разцепени два кокоса, смисъл? Да, даде ми ги. И после ги изяждам просто. И никога не изяжда несготвен рак. По-добре го сготви. Несготвен? Рак, смисъл да го изпечеш. Кемпфайр на лагерен огън, нали? Да, лагерен огън се прави с огън. Съм си. Пак, без дескак, пак изядох дринка малко над пак минах малко без дескак. Ма този път не ми направи нищо. Супер. Човек, аз преди си мислих, че е някаква инжекция, но то било бутче. Окей, има ли някакъв начин да си ремонтирам ножа, когато е много изхабен? Не, но пък можеш да си направиш нож. Как? Значи, намери един камък. Чакай, ние някъде не бяхме ли метнали такова с камък? Не знам, ама намери един камък. Чакай, ока намерих. Ножа свърши ли ти? Не, ама е поизхабеничък, иначе още не ме е свършил ножа. Окей, почвай да цепиш камъка с ножа и с брадата, което искаш. По-добре с брадата, тъй като няма мога да я бил на ножа е по-трудно, нали? Да, сега почвай да цепиш камъка. Дори брадите могат да се стакват в тази игра, веднъж без искат бил на две бради. Аз пък стаквам вече за палките. Окъм. Сега казвай какво цепи ги. Станаха ли ти на едни два... Да, станаха ми. Добре, сега намери пръчка. Готово. И въже. Въже бяхме метнали някъде с теб кампич, нали? Да, ама намери растението, то се намира по бреговете. Да, ето намерих го вече. Ма имам запълнен инвентар е проблема. Окей, метни нещо там. Нож ли си метни, нали ще си направиш нов нож? Не, отивам да метна камъкът таковата му. До плъчката ще метна камък. Окей. В момента какво ще си билдвам, че забравих? Нож. Нож. Да. Готово взех въжето. И сега... Колко въже да сложа? Едно въже сложи. Готово. Една пръчка. Чакай. Да, ето, крафнах си нож. Супер. Сега чука се Как краф... смятам въжето? Да си кажа как се крафтва чука. Няма за този нож поне по-трудно ли са хаби? Доста по-трудно се хаби от нормалния. Значи нормално да го метна ли? Ако искаш. Ще метна ли си го? Отдавна вече, отдавна Да, съм. няма никакъв смисъл, нали? Да. Защо ме е по-хубав, ще го мятам, ето тук ще го мятам за всеки случай. Пак. Баси малкия е, колкото разцепен камък.
малко вода, ще видя. Не, всичко ми е на макс. Окей. И ако искаш да си такова по-лесно храна, ще ти кажа дали да цепиш кокосите. Има едно Чакай, растение. знаеш ли сега какво е най-добре да направя? Да си Да. пълна кемпфайър, за да знаеш. Да Да, се опека раци. да. И Някакъв сик. препоръчвам ти сега да си гърнеш един чук, за да си направиш основите на къщата. Първо ще се направи един кемпфайър. Окей. Сигурно знаеш как става, просто много пръчки. Да, знам, аз съм си билдвал. Всякъде бях метал ния пръчки. Аз човек с Рингстон много го мразя, пускат някакъв мегас. Човек, пръчките така не се подредиха като Армор Стант. Какво? Като поставка за брони ми се подредиха пръчките. Яко. Да, така ги мятах. Ще пребия всеки с тази пръчка. Опа. Кю. Ай! 4 пръчки не им стигат. На тези хора. Човек, имаме малък проблем. Колко минути си е клипа? 6 за сега. Защото по скайпа сме говорили 10 минути, нали? Нали почнахме преди да почна клипа. Да. Ай, аз отгоре се виждам, аз имам на фолскрин. Отгоре се виждам. На страна един ми става фолскрина. Ай, бе! Добре. Супих една част отпаднало дърво за пръчки. Вече просто почна да ми писва. Айди. Ай, крафнах кампфайър. Да, Супер, сега- много. Имам си кампфайър. Тук отстрани си мятам пръчки пак. Трябва си 5 пръчки за кампфайър между другото. Знам. Запалката хабира са, нали не са хаби запалката? Не са хаби, спокойно. Ама са мислили бас тъпата запалка. Окъв, сега ще да си направя чуп, отивам за такова растение, си пак, че онова много бързо се регенерейтна. Той се респаунне. На 7 ми е ножът. При мен става вечер. Да. Около вече 8 минути без няколко секунди. И хора в коментарите, може би, моля ви се, изпратите по личната почта на Пепо, ако той иска да я остави в описанието и да я спомене. И ни кажете с едно малко клипче как да играем мултиплеер на Майнкрафт, защото още не знаем. Не на дръпната, т.е. на дръпната, тъй като ние сме на дръпната. Да, не си мислим да се направим още дълго, но ако толкова много искате да снимаме на Майн, в сервера на Майн Pixel High Pixel, бихме го направили. Да. Ока, ще видя при мен как вървят нещата. Ока, трябва да хапна. Това само разбрах сега, че трябва да хапна. И хора, искаме да кажем, че ние ще правим giveaway на 1000 абоната, в смисъл ще ги съберем някой ден. Може би. Да, след 5 години ще ги съберем. Да, бе. Все пак да, или на 500 абоната, или на 1000 абоната ще направим На giveaway. 500 абоната със сигурно ще направя giveaway, както и на 1000. Сега ще търся къде си поставих кемпфайъра. Какво? Изгубих си кемпфайъра. Намери го. Ще при мен стана вече да си го запарим. Ока, аз спрънки пър. Чао ти хора, това беше от мен, дано да ви харесва.